Здравейте! Бих искала да ви представя Alma BG. Това е онлайн магазин за официални бижута и дамски чанти клъч. Всички продукти са много прецизно подбрани съобразно актуалните модни тенденции. От бутон към магазина можете да разгледате всички продукти, а от менюто горе вляво да ги видите разделени по категории, основни категории, от стрелките на подкатегории, така че лесно и бързо да идете на конкретните продукти, които търсите. В долната част на сайта има важна информация, свързана с доставката и начина на плащане, често задавани въпроси, блог с интересни статии и други, които могат да са ви полезни. И накрая искам да завърша с един цитат, който много харесвам. За да бъдеш незаменим, трябва да бъдеш винаги различен. Напишете ми, ако знаете на кого е в коментар отдолу. Също не забравяйте да ни последвате във Facebook и Instagram. Благодаря ви и до скоро!